Нищо не видях, ударима отзад, какво да видя? А, на червено ли мина или на зелено? Няма как, не знам, трябва да съм минал на зелено. А караше ли бързо? Не. В смисъл, не повече от... Не знам, 60 км да се бил. 60 км мислиш ли, че ще завлежи така? Ама той ме удря, той ми дава допълнителна инерция, той ме удря отзад. Аз бях даже и в другата лента, бях в ляво. Постоянно стават. Ние 7 години сме наематели на това заведение. Редовно стават катастрофи. Щитите всеки път ги поемем и ние. Надявам се този път вече да ги поеме някое застрахователно дружество или някой. Не знам вече към кой да се обърна. Всеки път си поемем щитите ние.